Здравейте, трейдери! Казвам се Димитър Цонев, съм част от екипа на Admiral Markets и Клуба България. Днес ще дискутираме какво е интересно на финансовите пазари, какво може да очакваме през тази седмица за търговия. Едно от нещата, които излиза на нашите радари последните няколко дни, и нещо, което е много интересно за финансовите пазари, са криптовалутите. Както може да забележим, имахме доста голяма волатилност на криптовалутите за последните няколко месеца. Имаме едно такова ниво, което трябваше биткоин да задържи от 6000. Сега това ниво беше задържано от биткоин. Може да кажем, че имаме двойно дъно в момента. Затова и криптовалутите са доста интересни за следващите няколко дена, може би и седмици. Очакваме един скок и после едно забавяне пак, зависимост какво се случва при индексите и при форекс валутите. За повече информация как да търгувате криптовалути и какви възможности има на криптопазара, може да свържете с нашите колеги на 02985 единици или да напишете на info@forextrade.bg. Благодаря ви и успешен ден!